Ай, ТикТока пак бъгна. Оправи се. Малко ме върна на 244 000 човека, ма няма ядове. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на ТикТок. Преди да започна, искам да благодаря на всички, които сте ми изпратили видеа в Инстаграма. Разбира се, вие ако желаете още ТикТок реакции, знаете си работата. Чупите дешко лайк бутона и се абонирате за канала ми, ако сте нови. Ако всичко върви наред, би трябвало вече да сме станали 491 000 човека. Защото вчера, когато погледнах, ни оставаха само 39 или 40. Така че би трябвало вече да сме ги направили, не знам. Но ако не сме ги, разбира се, вие се абонирайте. И се днес със сигурност вече ще сме ги направили. Добре, стига повече приказки, да започваме! Ооо! Мяу, мяу на... А! Не, няма да ме слушиш! Ей! Изроб, разкарай се от тука! Ма какво е сладко, как седи на два крака? Дамът, може така да си отваря устата. То прическа. Ей, така да си отваря устата. Толкова много, че може в неговата уста да влезе дете с височина 4 фута. Добре, че го каза на български. Супер! Да знаеш, знаеме колко са 4 фута. Сега това 4 фута. А, добре, обясни го, моля ти се. Колко сантиметра е високо това дете? Напишете ми в коментарите. О, да, мерси, че ни даваш задачи по математика. Колко са 4 фута? Брат, как я правиш с тази прическа? 2800 лайка. Ха-ха-ха-ха. The hairstyle is matching the personality. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Пикото репрощава. Мале, хора, вие сте убили направо. 4 фута са 120 сантиметра. Когато детето започне да се заключва в стаята... Ей, лайно са слънята, няма ми се заключваш тука по стаите. Само иглички цъкаш по цял ден, едва кочина е. Няма да знаеш си паеш едно гадже, само на чеки и караш тука. Ще заключва той врата. Отворя ме ще я... Когато детето започне... Чакай малко. Ако това е кочина... Бог да ми е на помощ за моята стая. Не че е мръсно, просто е разхвърляно. Може би защото докато си седя тук до мене на земята има софтбокс, има кутия от виртуална реалност, има чисто нова клавиатура за около 400 лева, имам лаптоп, този чисто нов маус-пад, който дори не съм отварял, виртуалната ми реалност, която е извън кутията, този нож, с който когато ми писне просто ще се самоубия и куп други глупости. Така, охо, и сега ще почне... Open. А, стисна и... Open. Open. Как да си сложиш белезните сам? Please. Ага. Моля ти се. Стига, бе! Шит! Това беше това, бе, брат? Изобщо не мога да гледам такива неща, съжалявам. Слаба психика. Пича ще си спре кръвта и накрая ще се наложи да му ампутират и другата ръка. Така, вадиме си телефона докато готвим. Оле-ле, айде в фритюрника. Салам алейкум. Айде докато го извадим. А така, са и врял. И... Замина. А така, айде да го убием. Боже мой, той замръзва. А човек или куче? Ето ми са, тия, колко завивки имат от тях, за бога. Интересно ми е жената, какво ли си мисли, че се случва отдолу? Така, тръгнеш да чупиш нещо, опа 1000 евро, не. Лъпа 800 евро, не. Оле-ле. Мъжа й, 0 евро. Бягай, приятел. Ми то, ако жената не вкара малко стрес в живота, никой. Хората си мислят, че татуирането е много лесно. Ама, е си представете ви дойде нещо е такова и ви кажат, а брат, оправи го. Това е като Ферари с газова уредба бедейба и да го оправиш файда. И все пак, трябва да се опита. Взимаш един маркер... Шише спирт и почваш да ръчкаш. Тук чертичка, там линийка, па накрая като ти писне. Взимаш фотошопа и започваш да редиш картинки кат шопска салата. Стенсил, салфетка, стенсил, салфетка. И оправи накрая го след 40 сметка. Часово дупчене ти се иска да припаднеш, ама не можеш, щото седиш и се чудиш. Как по дяволите си успял да го направиш толкова красиво? Хората си мислят, че татуирането е много лесно. Ама само от рамото се е стигнало до цял ръкав. Почти да е. Вътрешната страна няма, но да. Пак е доста. Затова внимаваш какви тату си правиш. Айде, кола маска. Малко я заболя.
Май в апартамента до нас има динозаври. А, някой повръща много тежко. Стига, бе! Знаете ли коя е онази част от тялото на мъжа, която се увеличава до три пъти размера, когато види една жена? Всъщност това са зениците. Зениците се разширяват, когато виждаме нещо, което ни е приятно да гледаме, а не когато мисля, виждаме някоя неприятна гледка, те се спаляват. Знаете ли коя е у нас... Аз съм сигурен, че никой първоначално не е познал правилно. Я да им коментарите, че ми стана интересно. А, другото ще се увеличи повече пъти. Когато си купиш компютър от Афганистан... Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. И почвам да бегам, бате. Как да запълним дупка в стената? Латекса, бял лист и айде! И при първото облягане дупката се завръща. Wednesday в момче, моля, това искам да го видя. Ако някой от вас не е гледал сериала, заслужава си да го изгледате. Последният епизод не беше най-доброто нещо, което може да видите, но да. Я да видим. Добре беше. Но тук по-скоро бих казал някое момиче да го оцени, защото аз като момче някакси не знам. Странно ми е да дам оценки. Но бих казал 7 от 10. Днес да искаме, ви отрязахме члена. Какво? Оле! Госпожо, моля да се успокоите. Ама иначе госпожата е казала какво? Интересно. Госпожо, защо се притеснявате за такива неща? О май гад, разбрах таните, защо мъжете си лъжат по 5 милиона часа в кенефа, защото те релаксират, те си вършат работа за 5 секунди, след това релакс, да си починат от токсичната среда, в която се намират. Нали? О май гад! Само че аз това не го разбирам. Не мога да изкарам повече от 5 минути в туалетната. Даже и това са ми много. За хората, които прекарвате там повече от 20 минути, какво ви има? Въздуха... Бистрите на Валери. Дори ви дадох материал да го видя. Само слушам и чувам. Само слушам и чувам. Излезе на терена да види въздуха. Каква ще бъде вечерата? Дали ще бъде риба или месо? Тренирах. Вау! Да знаете, в рибата няма месо. Добре съм сега. Да! Не съм на нивото на останалите мои колеги от тази гледна точка на това, че не съм тренирал. Вчера му звънях, не ми дига, викам спокойно, бе, приятел. Сигурен съм, че този мач ще един от двора ще спечели. Ох, след бисерите на Валерий се чуя какво да правя с живота си. Просто губя смисъл. Казвам край. Да му си викаш, че ще видиш гледка и... Кто да видя, на скала е там, при сега време я гледам. Еми, шанс! Рисковете на професията. Айде, видя, че е на камера. Ти казвам край. Това обаче така наистина изглежда супер страшно. Изкачваш си и гледаш надолу облаци. Все носи насред нищото. Жадър, т.е. Овен. Ох, леле, само си излагам в тия видеа. В днешно време е трудно да си астроном, синоптич. Ох, фу! Някой да прати помощ. Жадър. Отказа се. Еми, съжалявам, обаче овените няма да разберете какво ви чака през деня. Казвам ви, чок грузен циганин. Напрукът влезе вкъщи, часовници се спират да работят. Като се е родил, първо доктора изревал, после той. Как малък играе на фризби, като фърли фризбито защо не се връща при него. Чакай малко! Само аз ли съм си играл с фризбите и никога не са се връщали при мен? Не знам как хората го хвърлят наистина, че да се върне при тях. Не на последно място, майка му като е ходила на работа, го е взимала с нея само и само да не го целува за чао. Обаче сега... Казвам ви, чок грузен... Обаче сега времената са се променили май. Как прави кончето? А кучето? Аре бе! Ще кажеш ли как прави кучето? Оле, захапа я! Не иска май. Скарлет! Кажи нещо, Дени. Не му се говори, хвана го срам, сценична треска. Ти ли само ще надникнеш? О, целувка! Как Суадур. Прави кончето? Ох! Така как съм се удрил на такива глупости... Случи се! Искам да впечатля майката на приятеля ми. Защо го държи наобратно?
Вижте погледа й. Салям алейкум. Футбол вкъщи. Най-доброто решение. Oh my god, a dinosaur has been walking on my car. Динозавър върху колата й. Just kidding, it's me. Стига бе, брат. Защо? Не. Няма да спя. Какво имаме тук? Саше задере някъде, нали? Задната врата. Веднага изтича да види. Еми замина. Браво на тебе. Сега ще я досъсипе, нали? Ще прецака и предната. Ау! Сърцето ми! Шрек Едишън. Така. Snapchat Next Level. Тези ги обожавам. Не е първото такова видео, което гледам, но нека видим този какво ще направи. Майчице мила. Представям си колко време му е отнело. Мале! И Фиона даже! Брато! Представям си как ще рисуваш на графичен таблет. Ти си убиец направо. Ева! И хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!